Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online. Както сте разбрали, вчера излезе нов DLC с нов остров и куп нови неща. Така че днес го започваме, а ако искате да видите финала възможно най-скоро, не забравяйте да пръсите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да не седите всеки ден. Също така може използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в ZoneBG. И тъй като не знам дали днес ще стримвам, затова няма да казвам нищо, просто следете Facebook страницата ми. А сега ви пожелавам приятно гледане. Трябва да отиваме на подводницата сега. Ах, морето, а вот... Уху! Руско! Руско! Ясно, бате! Ясно! Край! Света ще свършва! Не, бе, това си е моята подводница, бе. А, бас... Ай, тук има нещо! Ето го, бе! Ето тук се влиза! Ми, да? Айде! Аз те натисках нищо и просто си влезнах. Да, да, защото аз те вкарах. Какво пе е тоя, бе? Маникони. Чорни ворон. Опера. Не. А, капитан. Руски, бляд, Владимир. Ама е сушанка, а не сушанка. Дега сушанка. Converted to be fully operational by skeleton crew. Allow me to introduce myself. Мисля с ключа с наказателя, да? Helmsman Forge Class, also chief engineer на Лелелут ключа. Това е Льоля, бе. You join me for Red Caviar. 20 years old, but tastes like it was... Уплаши се маймуната. Don't как гледам. We have not taken a leak. Now this is moon pool. Абе. Allows for storage and launch of secondary craft, submersibles, so on, but we are getting ahead of ourselves, ah? Cap, double time! Your friend, Minimadrazo, gets in touch with me just in time. I was about to get involved in some serious geopolitical bullshit, but who wants to get stuck on the bottom of the ocean with three IA agents and angry blogger? Before that, was on Brazil-West Africa route. Now that was easy money. Don't touch this. Before that, I think something accident for which is the double. Not so easy. Don't touch this either. А също и това. Е, те са еднакви, what the fuck? Touch this, and we all die. For that, I forget. The 90s in Russia were a hell of a drug. This you can touch. Now, the Caribbean, huh? This you can touch. Mini Madrazo explained me the details. This is quite the plan you have hatched, huh? You can touch this. I should let you know, this will be the first sensitive... Чакай, ще ми изрежа кътсцената иначе. But Mini Madrazo pays better than the Canadian government. I think, yeah. This man you're robbing, one strictly... Този ли е Мадразо? А не, е Рубио. Трябва да го намерим, Майя. His little island is better fortified than many countries. Fortified compound, barracks, airfield, sea defenses, air defenses. Малко прилича на Кърт Кобейн и прилича на един актьор. You will have to plan. You will have to research. There are many ways to thread a needle in a haystack. Ей, сега ще увелича след малко. This is why you need me. You want to know what the element of surprise looks like, my friend? You are standing in it, huh? You have never had a base of operations like this before, I think, huh? Periscope, there. Helm, here. Torpedoes. Not again. Torpedo! Huh? And Navy wine. This I not show you. And room for upgrades. Sonar, guided missiles, because you paid for them. Any questions? First order of business, you must get onto the island and take a look around. There is executive private party and you are the entertainment. Or with the entertainment, you are the DJ's tour manager. Liam Neeson. Liam Neeson. I have it here, sir. Yes, it is kind of music. Adam Port, Rampa, and me, and you. You are number four. You will meet at the executive airport. I will be Мерси за 10 звездички! Like all Soviet Kraken. Telling you what to do on the radio. It's yours, Captain. Just press go. Just press go. Гледай. Не пипай бутоните, бе! Потегляме! Има и от Навасето стрима, иначе го натискам. Не пипай бутоните! Чакай! Мога да го кажа!
Какво? Мога да карам подводницата! Потегляме! Потегляме! Бъде, това е много яко! Васе, изкарани над водата, не мога да стреля. Над водата съм, ето! Добре, аз мога ли да погледна все пак? Не. Чакай, стой, аз излизам отгоре. Искам да видя какво се случва. Чакай. Добре, на повърхността съм. Ма те наистина се движат. Къде си, Турбо? Не те виждам. Отгоре. Аз не те виждам тебе. А, чакай. Отгоре, точно. А, виждам те. Виждам те точно. Седиш, виждам го. Може да стреляме. Турбо да потопали. Не, не, не. Не, не, не. Стрелям. Видях, че стрелям. Айде, давай, връщай се. Турбо, връщай се, че... Мога ли да оцеля нас? Какво ще стане, ако оцеля нас? А ви? Леле! Турбо! Не дойде, бе! Бягай! Ракета! Бягай, братък! И моите лети! И моите лети! Турбо, горе си! Какви е напача отдаряме тука? Един завод! Един завод! Това като видиш, уши в епизод! Турбо, не сме за самолет! Какво беше това кацане? Се кацаме. Опа. Айде, частния самолет. Ого. Майка, колко ми ще е бърнала маската. Hashtag, fuck yeah! Hey, so glad you could make it! Come on, let's have some. Семчо, коя си заплюваш? По-светлата. Той двете са тъмни, бе, бате. Айде! А това е пилот, аз викам някой мушак. Ти трябва и кило брашно. А, не бе, това е... Jet set! А, Кевин, обаче как не са го направили да стима си седи на това? You can kick when you've landed. Ама не, ти можеш да снимаш без да се показва на това. А, така ли не знае? На моя канон, примерно, е точно по този начин. Ехе! Да ти седат само настройките. Охо! Бе, то целият град си изсипа на това парт. Абе, ние това не го ли търсахме? Сега ще разбереме. И още не идват. Тия са псевдо гангстерите. А, майко, ай, бах ти дъртия. Аз искам да разбия новите пригоди, да си харесам 5 факта. Ето дъртия. Да, това е хейста. What's in that phone? Anything about me? Private financial shit, naked pictures, but more importantly, a lot of my fucking music, demos, unreleased shit. This could be a fucking problem. I feel like this vacation over here with motherfucking chance. Hey, guess what? We're not going. We're gonna send somebody else. I have my flip-flop, weed, condom. Come on, багажника му автоматичен. Oh, yeah, yeah, right. Whatever. Right, let's enjoy some of the airline hospitality, eh? Bubbles, blow, and beats. Ladies! Ааа, мръсник такъв! Простак! Абе, Семчо, нас са ни сложили в багажното отделение, май. В куфари. Да. Айде. Ето ги пияниците! Още не са стигнали вече. Ясно, бате! Затова съм улеси си това. Вижки ти отзад как гледат тъжно. Само Анди се заблява. Айде и сега се разбиваме някъде. Охо! Ей, този самолет, какви нови гуми има, бата. Започва сериала Lost. Абсолютно. О, да! Мале, тука може да направим наистина някакъв ей такъв сериал или нещо, не знам. О, май гад! Добре, време тези. А защо идват с такива воени? Това са хамари! Има нови... А, това е моят герой! Опа!
Exposed. Да, има нови коли, има нови неща. Nah, just winding you up. He will most certainly be back. Oh, here he is. Davey! Welcome to paradise. Ah, Monsieur Rio! Тук без маски се влиза, не като в България. Look at you. You guys are so fucking cool, eh? Nice to meet you. А ние като туристи. Everything good? Ми нали на парти отиваме? Yeah, we good. Great. The flight was easy, no problem. Amazing. Thanks for having us, Juan. But, are you shitting me? No, thank you, huh? Това са новите оръжия. My opa was German, must be why I love the techno. He got some cool stuff, man. Видяхте ли на тело е охата? Yeah, should be sexy. Как я украсих. Wait till you guys see the beach. I knew I was gonna love them, huh? Hey, you guys gotta come back, huh? I will come see you in Berlin, but only I can't really travel right now, huh? Global port sucks ass. I swear, man, you have no idea. All right, can you show us where to set up? Of course! Where's Gustavo? I mean it, guys. You gotta come back, huh? Gustavo! Gustavo! I told you not to go anywhere. Все едно, че гледаш Наркос, бат. Take off first the stage, huh? Show them the setup. Do you think you could do that? You told me not to? You feed the panto. You told me not to? Oh, you did something right, finally, huh? All right, now run along. Just wait, guys. Everything you asked for and more, huh? It's going to be a fucking party. Yes, we're all here. Драгове, нали? И как ще докараш които? And you're not on the mainland now, huh? Много лесно. Танкер, нещо. Телепорт. Или гараж. Или гараж. Депо. You guys are with me. Yeah, lovely. Hey, I don't think we met. Oh, yeah, this is it's the tour manager, isn't it? Holds the whole operation together. Okay. Yes, no. This is our ride. Тур менеджер, you can drive us, right? Човек, фри! Стой, getting the wink. Стой да видя къде сме. Ето ни, бе! Какви сме тарикати, бе! Аз съм по-гостин обаче. Айде към кола, аз ще карам едната, аз ще карам едната. Ей, тази джипка за мен. Как аз ще карам тази? Айде! Трябва да отидем на плажа. Аз имам да си взема моите си уинки. Окей. Трябва да отидем до някакъв плаж, къде е? Той остров е отделно от целия. Той остров е отделно от целия мак, но това нищо не значи. Да, после най-вероятно ще го добавят. Той в момента е някъде в небето. Това е нещо като Норт Янгтън. Да. Не, те няма да го добавят по такъв начин, няма да я донкам. Да, само ако имаш подводницата може да го отключи за момента. Давай, Турбо, на къде сме? Чакай. То, на 29 човека, бати. Чакай ми, човек, аз искам да видя какво представлява това нещо. Ай, ма съм много готин, Васе. Аз съм по-готин. Гледай си работа, бе. Това какво е на гърба ми? Това ми е ризата? Не знам. Не знам да не отрим, има вариант. Тя не е каква. Не знам, обаче природата е много яка. Какви готини цветя? Една шофьор, жена шофьор. Да, защо само спирате през мене? Обаче не е колко гардове тук. Неко. Много яко е направено. Турбо, тук пътя свършва. Не. А, добре. Я виж тук надолу, има някакво селце. Къде е, бе? До една къща, това ако е село. Селце, вика. Май няма да минеме, нали? Ами, не ги питаме, май. Минавай си. Давай. Чакай. А ти държиш да ги питаш, така ли? Ей, там лодки се бият! Лодки се бият! Какво? Две лодки се сблъскаха! Къде, бе? А, да. Отляво. Едната изпадна. Давай. Не, природата е уникална. Особено като съм на високи графики. FPS-а не е 60, ама няма значение. Охо! Това пристанище е много яко. А, яко, да. Точно за доставка на наркотици. Нали? Точно такова е, да. Майко... Това ще го добавим, със сигурно ще го добавим, защото това нещо е аддон. Със сигурно ще го направят да бъде някъде. Определено е много яко. Welcome to Cuba. Еме, кеви, че има растения, които ги няма по принцип.
Тук... Най-интересното е, че това DLC го пуснаха зимата. Гениално! Браво, Rockstar! Ще стигнем ли до градчето там да го разгледаме или... Да, много ясно. Защото след малко може и да... Е, няма дали да просто... Ескорт е Рубиото да бич. Рожден ден, благодаря ти за 50-те звездички, ловче за теб. Аз мисля, че тук няма да ни пуснат в момента. Не, те ще ни пуснат, ама... Опс. А, Турбо се телепортна. Ау, почна да. Сцената. Върна ни. Не, Върна ни. Не искат от нас да караме бързо. Ей, тия се чупят! Някъде тук какво има? Евентуална лаборатория, нещо? Евентуално ракетата може да ни е стигнала до тук. Бяга на ракета. Лаборатория, това вика... А! Опа! Старик, бе, чай не го видях това нещо. Давай, че жената отзад... Его и Турбо! И Турбо! О, я гей, колко романтичен плащ тук е. Амбо, прибивание! Дай слезаме се окъпеме. Тук на къде сме? Ми, ей тука, отстрани. Ще ми разбиеш камъните. Какво камъните, бъбреците ли ще ти разбия? Е, опа. А! О, стигнахме. Да, къс се рад. Тук е партито. Hi, Juan. The guests are here. They've got drinks. Kind of music are just set. Ah, let's not get all this tea at the core. Uto pes. You guys go ahead. Oh, and there's someone you simply must meet. He's Das ist dich, habe ich. With this guy? Yeah. Hey man. Du kannst schon Party to. Fai palatka. Who sent me? The backup cuz they couldn't make. Which kiconi bate. Okay, but remind me what you who the fuck are you? Who am I? Те жените ще свършат само от музиката. Scott Storch. Oh, shit. Okay, big time record producer. All right, great. Що мълчите, бе? Гледаме късцената. They talk to you about something? Yeah, no problem. Whatever you need me to say. Whoa, okay. Hey, out of curiosity. How much were you paying the other guy? Oh, no. Are we cool or what? Yeah, we're cool. Къде е тая, като... I love you, man. You're on in two. A word. Absolutely. Oh, fuck. Oh, после ще пуснем хитовете, бъд. It's about to get sexy. Не, слушаме. Look, when it kicks... Тука се пуска директно Азис Сентропе. Excuse me. Mind your backs. Coming through. Listen. Dave's being a good boy tonight. Някой диска хрупанки. Аз. I'll jump on the old jetaroo. Особено като с бекон. Yeah, can't smash them all, can we? Got to know when to say ixnay. Хрупанки. Here we go. Excuse me. I just want to say a few words. We're all here because of one man. The kindest, most generous man. Нашим интересно на този остров. Мислите се готови. Juan Strickler. El Rubio. El Rubio. Whose party is this? I don't know, but it's gonna be sick. А тия не знаят на кой парти ума са там. They talk about games, turf wars, missing journalists. But you know what they never say? How big your heart is. You're beautiful. А не, вот твоите дрехи са най-гадни. Best parties in the world. From all of us, we thank you. Stop it, I said, oh, come on. Сек, ако има нещо го, перба баб. Е, не са, не са голи. My brother. Maybe more like my half brother, right? Hey, he's got a lot of hits from the 2000s. Yeah? Още не знаем почти right. Нищо за острова. Никакъв скип бе, как ще скип бе? Атака! Удри! Уж се язи. На турбо героя е с тениска от левчето обаче. Баш. Бяла. Това прилича като на оу е. Ама моята е прибиване. Давай, танцувай, раздай се, Семчо! Търбо, що танцуваш така, бе? Виж как танцува! Exit by south gate, without being spotted.
Трябва да излезнем без да ни забележат. Айде. Давайте, давайте. Давай, тихо. Това каза, че партито е завинаги тук. Наистина ме отваря, бата. Розовото. Чакай малко. Тук в тия храсти няма стане. Не. Ударих си микрофона, сори. Не, от тук не става. Не мога скачаш. Да, видях. Така, без да ни забележат, трябва да излезнем. Да видиме картата. Значи, заглавих се някакви... Намерих пътя, намерих пътя! Турбо, турбо, намерих пътя! След мен! Заглавих се някакви магнолии, бъде. Чакай, стой, там идва някакъв. Ще ви видят, ще ви видят! Няма, няма. В зоната, на видимост сме. Аз си избягах. Аз имам четвърката с отвън. Идва след вас. Няма, ще го пребиеме. Не, не идва. Бегай, идва. Бате, затворена е портата. Бързо, от тука. А, не се знае. Върна ме! What? What? Аз да слязох и ме върна! Това не е честно, това не е справедливо! Васе, изпревари времето си. Нашия лидер не излезе. А, ето бе! И да си ден симе, той трябваше да излезе. Добре. Вънка сме. Е, тука вече имам оръжа! Може ти софтна мамка малко. Тихо, тихо, тихо. Тук има кола. Тихо. You're out, yes. Тихо. Good times, but for you, party is over. If a guard sees you from now on, you will get more камери. Than finger wagging. You understand? And remember, they will have cameras too. Now, based on satellite images, the compound is on south side of the island. This is likely place he is keeping Mini Madrazo's files. We do our reconnaissance, we come back to Sub to make a plan of attack. But let us not get ahead of ourselves. First things first, it looks like there is a security checkpoint. You must get ahead without being seen for the guards who will drag you back to the party by your delicate boss. But problemът е, че оръжията заминаха. Да. Wow. Трябва да сникнеме. Давай, качвай се. Доста дълго време ще има да сникваме. Стой да видим тук какво се случва. Ето е камерата. Минах през перо. Ама въпросът е, че... Бегайте! Това е някакъв по пътя! Бягайте в грашата! Стойте в грашата посока, между другото. Да, ние не сме на там въобще. Чакайте, турбо! Чакаме. Ей, колко яки тетелинки! Ей, гати тетелинки, темате! О, девойче, здрави! Така, стой да видя. Здравейте. Мали, целият остров е направо като... От детелинки. Значи тук има някакъв дето слухти. Човек, това е нашия шанс да минем сега. Той гледа, той къде гледа? Отгоре ли гледа? Но, малко... Тумо, дай появицата, освен! Дайте песа! Няма, трябва да минем отгоре. Тихо! Айде! Намери ми казаха прас! Панаха ли? Кво ти казаха? Това ме арестуват. И мене! Пърнахаме на партито, мате! Махай си, бе! Анди, махай си, че заради тебе ще ли те кой, бе! Тук, давай тук! Не е интересно, ако е през водата. През водата е твърде лесно. Тихо! Скатавай! Тихо! Идват! Тебе, няма ли чува никой, дали сме опухнете? Опухнете се! Тихо! Генгбенг! Заклещили сме жената, давайте! Тихо, кликни! Тихо! Тихо! Давай! Абе, давай бе! Ще не види камерата! Няма! Ще не види! Мигай! Тука!
Ето го! Скри! Скатавай! Скатавай! Там има някакъв. Ело, тук можем да минем. Насам, турбо! Давай, давай бързо. Давай бързо насам. Камерата камера. Няма вижън, няма вижън! Няма вижън, да. От тук преплуваме! Давай, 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 давай. Няма генгбенг. Само да няма крокодили тук. Човек, човек, внимавай. Човек, бързо. Тъмън се метнах. Излазай, ме. От другата страна има някакъв. Така. Той, ако се обърна, сме пресакани. Оп, обърна се. Добре, добре. Не ни видя. Спокойно. Това беше на косъм, човек. Спокойно, ме. Мале, като нинджи сме. Ама давай, давай така по това, бе. Да, да, по края, по края. А що плувам? А се пусте за тричали такива като ненормални, по-бавно. Няма време. Ел тука, счупка, пляс! Чакай, стой. Що сте в водата, бе? Що да не сме във водата? Е така в водата. Защото така? Само ли питам как си говори във водата? Power Gamer-и сме. Power Rangers! Чакайте само секунда да банна един. Момент. Тук има някакъв! Момент! Изчакайте! Бата, ще ми помогнеш ли? Готов съм! Семчо! Семчо, тепе готова! Семчо! Предател! Няма да ни издаде. Не можеш да го трепеш, бе. Не мога! Не, бе! Чакай! Затворих го! Капане! Това се разбега, бе! Нека ще ни... Назад, назад, на водата, на водата! Назад! О, шит! Защо, бе? Опа! Добре, давай от другата страна ще минем. Има още един! Така. Така, момент. Добре, почти стигнахме. Какво се случва тук, що дойдох? Правя новия хейст! Така, почти сме там. Отгоре ли, бе? Отгоре, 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 давай. Тук ще се приби по камъните. Я, какво е това? Шамандура? Тия чапинки, бате. Да, бе. Не, бе, това, това шамандура, бе. Това е водна кула, бе, човек. Къде е водна кула, бе? Еми, това горе е водна кула. Само... малко ни остана. Да, да, почи сме там. Имам още... Само не ръшвайте. Не, само няма да ръшваме. Не, бързайте, бе, е. С тия джапанки, чапинки, тия детелини гиганти. Ще излезат мазони, нали? Той се върна, той се върна! Еднак ли ви да не бързате? Обратно, бедата, бедата, не, тук, не, тук, не, тук, не, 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 не. Опа! Той е на някаква кула. Той няма да дойде. Добре. Тук има шахта! Това шахта, бе? Его, его, его. Сега не гледа, сега, сега. Да, да, успех, ние с Турбо сме... плъвицата. Турбо е лана сам. Мисля, че ще намерим начин да излезем. Ти докъде е отишъл, човек? Добре, намерете. Търси. Ей, тук има такова! Маков латекс! Нещо подобно. 24 hours later. Или мога да, да остана. Ей, какво се дупиш? Ето ги нещата. Въпросът е, че като се кача автоматично, ще трикне или? Аде, бе! Трябва да натисна. Добре, т.е. мога да, да се дупи. Идвам, виждам ви! Май! Да, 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 виждам ви, виждам ви! Good sport, you are second. Ще се качим и ще гледаме тук. Сега момента да се петнеме. Какво да се? Виждате ли ме? Нещо се гледаме. Чуш ли? Аз ви виждам горе! Да, стой ти помахаме. Ей, о! От Visual Studio. Трябва някаква сигнал на кутия да вземете. Виж го как търчи. То малка хлебарка е долу. Откъде се влиза? Пуф. А. Ами, е, отстрани има една врата. Паднали, бе? Не, бе, не съм паднал. А кво? Мале, това много високо. Майко, той сега ще ни види. Няма, спокойно, той е долу. А, да, усети къде е? Айде, какваме си новия боб. Това ли е? Да, да, да. Я да те гледам. Тихо.
Устана, бе! А я ли бе? Ей, животни! Пуми! Зопа. Точно бате, даже той прилича на Пабло Ескобар. Браконьери! Приема се. А, той ще го пратят. А! Не си мате. Айде! То пич умря! Густаво! Вече няма Густаво! Значи с двойния те това ще ни бъде къщата тук. Тук ще ги пращате! Станаха 20 милиона. А, ние тук мога да си настаниме, няма какво купуваме. О, жив ли е? От къдя на къдя не е? Трябва да намерим файловете на тоя мадразо. Гледайте из камерите. Ей, те тука нещо намерих. Къде бе? А? Нещо как на количка. Да, я си я видях. Мале, тук има камбана. Чакай да видиме. А? Намерих ги! Аз гледам пума ли е това какво е? Има шампанско, има часовници. Да, аз намерих сейфа. Да, точно него е. Трябва да видим как може да стигнем до него. Да. А, винарна. Минаваме през винарна. Намерих злато! Ключата, злато! Картина! То го спамните и стрелки, бате като... Дай бе, се. Винарна. Охо, глава на лъв. Жив ли? Не, не изглежда толкова. Не толкова жив, така. Добре, Камина. Намерих нещо. А, картина. От извънземното. Ихи. Така. Exit the security cameras. Няма нищо. Добре, излизам от камерите. Чакай бе, още не сме. Какво пише бе? Тук има кеш. Да. Е, тук има кешовица много. Охо! И още! Трябва да разгледаме как може да стигнем. Така, тук виждам врата. Да, и аз виждам врата, още кеш. Има нещо, което е близ до мен. Ма няма да съм толкова безполезен. Още кеш, мале! What? Тия навсякъде имат кеш, бе! Ти къде си? Трябва да отидем. Старта. Още. То ни е равно там, трябва да отидеме. Чакай. А, намерих имението! Нордгейт! Стой там. Там трябва да отидеме. Аде бе! Чакай бе, искам да ги видя, бе. Така... Actually the security cameras. А ви още ли гледате камерите? Чакай, искам да видя какво се случва тук. Искам да видя и менето какво представлява. Да, аз това оглеждам в момента. Абе, ще отидем и си го видим на живо, бе. Ама не, то трябва да се огледа, за да не изпуснем нещо. Огледа, за да не изпуснем неща. Добре, аз съм готов, разгледах го цялото. Ама не, не се базикам, превърта. Се качи се, Манико, това да си стои там горе. Аз ти видях. Ще доваждаш ли или не? Не, върни! Ай, ще ни види тоби, макар бе! Назад бе! Нескопа компаунд ентри поинт, Саутгейт. Видя ли? Имението на Андис Парк. А, то като ги таковаме, то ни се вижда на картата, Турбо. В момента ги виждам на картата. Сенчо, не! Върни се! Ама де бе, то там да не ни види, бе. А, добре. Ей, тук има скаричка, дай да опнеме малко некоя паржола да изпечеме. Никола. Яло се погреме. Я биричка има.
Камерите вече не са ни, а не още са ни опасност. Не, камерите не са ни опасност. Но, още са. Идва... Тецо! Карай, карай! Дай назад! Васе, ти как изпиш, да? А? Абе, нема бе, не бойте се, бе! Слушайте! Едния лодката! Газ! Не сега! Надясно! Първо, защо дарваме на него да кара? Лелей! Слушайте, хората ми пишат, и то специално Спасов, нямаш психиката да не ги слушаш и да ги закараш да ви разстрелят. Аз предлагам от тука пеша вече. Ех, един храст има и той го уцели, бате. Не, никакви пеша, има лодка. Аре, ай, лодист. Да. Къде си, бе? Его! Къде е клекта? О, пай се подбози. О, докторка! Абе, Трубо, къде отиде, бе? Доктор ки е привет. Труба е с лодка, става. Здравейте, не се борите тука. Айде, идвайте. Здравейте, не се борите. Чакай, не така, не се идва така, бе. Е, така се идва, виж. Е, така те виждат всички. Кой така ме вижда? Турбото! Но сега ще го видят, гледай. Take photo of the waterway. Окей. Чакай. Сега. Брат, ще ли ви? Готово, снимах му го. Абре. Сенто Павел. Готово. Photograph received. This would make good infiltration. Може боли ми просто от другия телефон. А дойде? Мерси. А, те ще докарат малка подводница от тука. Дай, я го видим докторката. Види си я boat on the water. Тихо. Добре, трябва да претърсим тия складовете. Давайте. Леко. Човек. Бягай. Аз влизам в този склад. Човек. Ма не, той човек. Охо! Намерих тука. Идва към теб. Има. Идва към вас, бе. Оп. Видя. Трябва да го снимам. Дей капото. Да. Така, готово, снимах го. Изпратено е. На господин има Павел. Има още едно местенце. Добре. Готово, ние го снимахме. Тук има трева и пари. А, че, това не са пари, бе. Това са пакети трева, бе. Да, бе. Това не са на това мадразо, бе. Това са на това. Чакай. Стойте, искам да ги видя. На Славчев са това пакетите от днеска. А, идва, ще ви види. Споко. Дом върни. Обърна се. Не, бой се, бе. А, отиваме на... Отиваме на докс. Какво трябва да видиме? Boat cutters. Ето ги. Трябва да ги снимам. Ето ги, да. Стой. Давай, Трубо, бързо, снимай. Къде ги намерят тебе? Ето ги, бе. Резачки. Окей. И сега какво трябва да изпратим? Да. И какво трябва да ги вземем? Ще ни трябва да режем. Ама не сме изпратили. Аз го изпратих. А ти си го изпратил. А докторката панталони има ли? Има. А гастички? Гастички има. Абюзал търт пърсана. Беги. Провери. А, трябва да търсим още. Трябва да търсим още. Дай си намираме кола. Та не е работа, това тръчаме като не е нормално. Турбо изгоря, май. Да. Еми, така е, като тичаш, като това къде е. Така. О, майко! Благодаря ти за 10 звездички. Това, което трябва да направим сега,
Трябва да скопнем целия остров по възможност и да отидем до самолета, за да ни върнат. След което ще си направим подготовката там и ще се върнем отново. Така че търсете сега. Намерих умрел кит. Safe. Умрел какво? Кит. Откъде кит намери тук, бе? Що си умрел, бе? Що си умрел? Ето бе, виж. Карат ме да снимам и другото пристанище. Защото са две. О, е готин. Я. И за какво се домъкна, бе? Къш! Ритни го. Анди ли? Дай. Бегай от тука, бе. Това манче. Ето, готово. Изпратих още нещо. Дай да снимаме кита. За какво? За какво ти е кит, бе? Чекай само да видя дали се бъде. Намерих още пари! Идва гард обаче. О, фак. Не! Фак! Айде, аз май ще пина вода. Разкарай се. Намерих пари там, искам да ги снимам. Защото това после като го минаваме да го взимаш ще ни даде бонус. Така. Добре, минавам от тук. Бързо да снимам парите. Чай, приготвиме телефона. Ще то се върти постоянно. Така. Още кеш. А това е кокаин, бе. Кеш пас. Вижте, ти излиза после на мапа като локация. Това летище, дали трябва да го снимам? Я да пробвам. Добре, да ще осивате. Да, намерих летището. За хеликоптер. Кевят на рандом хората, които не ни казват абсолютно. Охо! Открих лабораторията на наркотиците. Турбо като нашата масичка. Чай да ми я пратя. Айде. Ангар! Турбо, трябва да говориш с него! Не по този начин! Че паса... Е, аз стани, бе. Отсет. Айде, бе, връщай се. Сига седя там, бе. Я да го снимам. Yeah. Чай си направя селфи с него. Абе... Мали, много често се бъркам или Илиан с вас в разговор. Не, Илиан не е с нас в разговор. А! Стана нещо, бе! Аз се стимах и стана нещо! Енрике! Не, да, се стимах. Опа! Leaving, are we? Yeah, no problem. I told you I was being a good boy. Practically sober! Абе, това не ли то злия? The ups and downs in perfect alignment. Не, бе, бе, от кажената. От найт-клуба. Not even going back for one more tune, nah, not even a little one. Inefficiency, вика. Много често се бъркам, че нямам с вас в разговора. I don't care if I don't have a ride home. Dave will find a way. This thing ain't over yet. Let's have some! Айде, връщаме се! Че хванах морска болест тука. И така, минахме една трета от всичко. А именно разглеждането на острова, следва подготовка и големия финал. Ако искате да ги видите възможно най-скоро, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да не следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Ба-бай!